Здравейте, мои мали падмани. Добро утро и добре дошли в поредният... Чакай, последния бър да искам. Мечтайте си. В поредният епизод на Assassin's Creed 2, който продължаваме да се занимаваме с... Чина. С Ezio Auditore до Firenze. И... да си купа начало... Но... Трови. Да, трови трябваше купа. Бяха по-друго на мисия. Не знам ли какво беше. I don't remember. Всичко е... Взето. Как имам броните? Правка, няма нужда. Нови неща няма. Добре, съм тъй съм тук, мога да купа някои оръжия. Аз в момента съм с... Кяп... Не, аз съм с Scimitar. Да, Scimitar. Значи ще купа Flanged Mace. И Mercenary Warhammer. Мога да го... Мога да си екипирам меча. Много ме дразни, че трябва да отивам пак в вилата, за да си екипирам оръжието, което искам. Ама са. Не мога да имате всичко още от втората игра в поредицата. Трябва така да им да... Да се усети прогресът, дето се вика и... Нали. Да мине време. През една и през друга игра. Да има прогрес. А не регрес. Макар че има и регрес в някои отношения. Някои отношения Ubisoft прогресират, други отношения не. Тъй че не мога да имаш абсолютно всичко яко, нали, направено добре, Give me the money! Добре, само 47 хиляди. Salute, Ser Ezio! Shall we take a look at the list? Които мога да ги използвам много добре за апгрейдна начин. Шивачът. Нямаше много смисъл шивача, ама нищо. Нека да има. Си имам пари за всичките. Доктора. Доктора ще е било нещо. Банката какво прави? Просто много увеличават, нали, приходите ми след това. Нали, I don't give a fuck. Всъщност, I give a fuck, но, нали. Но не останах. С бая пари, nonetheless. Добре, видим сега колко ще изкарам на всеки 20 минути игрално време. Предполагам бая. Салуте, Клаудия. You here to look at the book? You here to look at the book? Yes, I am. Ви, на 75% съм готов. И на всеки 20 минути 11386 флорина. Колко побира цялата работа? 45 хиляди долара. Ще трябва да ги следя. Добре, след това взема мечът. А престо, Ецио. Андиамо. Клаудия. не сам. Нямам ни кодекс Педро, ако трябва да. Не. Защо стигам събрание, но Леонардо трябва да ги дешифрира. Това ще стане чак, когато има Венеция. И той може да се... така... разположи. Сега тук трябва да я поне. Искам Scimitar. Very good, boy. Ezio. Много подсмърчам тази сутрин. Добре. Взехме си парите, оправихме бакиите тук. И сега това трябва да направим. Да се върнем в Форли. И да продължа да се занимавам с него. Форли е... също така, възможно е да не събера абсолютно всички честове, защото... Не знам. Ако не ме мързи, ще ги се връзча.
Мания, Орли, не там. Тук, това ще бъде. В смисъл, няма нищо, нищо не ги дава, освен парите. Може да ги събера всички, не съм решил. За парата определено няма да успея ги събера всичките, защото трябва да си късен газъл търсен. Не мързи, честно ми кажа. Когато говорихме за Феро, е там горе има дебър. Правим чест. Yes. Тук има чест. Ту-би-ди-ду-ду. Ду-би-ди-ду-ду. Опа. Добре. Мисия имаме за правене. Значи гледаме на новия Courier Mission, Assassination Contract, Beat-up Event, Race. Барнаме Courier Mission. Не се прибивай, не! Буклик. Аригато. Правя го, защото не искам да слушам как хералдите кръщат мръсоти за мен, че съм бил буклук. Нека си кръщат нормалните ежедневни неща. Could you deliver this for me? It must be done quickly, but there is a reward. Окей, deliver this letter to a Romania farmer. Една минута. Окей, трябва да се прехвалим другата страна на шима програма и глупът. Ще стане от тук. Via del mio terreno! No, what the fuck? Защо искам да се бият тия с мене? Окей. Засада ли е това? Мръсници? Не съм се бил в паршен бой от много време. Тъкто мисията ми каза, че имам... Или да резолвна конфликта, нали, да го реши конфликта. Или да бягам. Сейчас да ги пребия, защото е по-интересно. Не заради тая хватка. Глава и коляна. Ооо, синко. Добре. Направихме Courier Mission. Ще има да направим... Beat-up event-а и около него има бая често. Ема да събирам тъй и тъй. Това няма да да ги посъбера. Нъл тъй. Тичкай е цио, тичкай докато си млад, чекато си стар. Нали, няма да станеш от тебе. Това се подсвиркаш, бе, бурсук. Окей.
she made race where the състезания е да го върна на български, защото все пак сме българи. Ще има и състезания. Ще подносим. А добре, тия пазат честа, а тук кой пази? Добре, кажи ми къде е Лой? Тия французи от Рисов просто понякога направо отчаиват от живота. Правят абсолютно очевидни грешки. Или тия гарва са просто е така да си направиш съфтето и да ги убиеш. Но друга функция няма, защото не пазят нищо, де факто. Мора, отиваме да направим beat up ивента. Отново ще биеме нечи съпруг, който е пала и не... Дет се вика... Не си седи само със своята дупка. Бдумц! Добре. My husband carries on with wanton sluts. My reputation. And I'm stuck with the bastard. Please, make him feel my displeasure. Make him feel my displeasure. Let's do it then. Това е огромният сектор за търсене. Опа. That could be Lazu. Това ще бъде интересен бой. Те са няколко при квартална курва, май. Ние дори ти няма ли да удар, само ти ще се биеш, ние какво за морална подкрепа ли си ти? Айде. I'm sorry, I regret it. Truly, I'm going straight home, I swear. Добре. Прибит. Дайте да бараме. Е. Окей. Най-да си ни пти. Оме бойната система в Assassin's Creed 2, ще тогава е предизвикателна. Защото Брадър хода на там, файтна с... Просто тези битки са свръх лесни с чейн. Ако можете да ги чейнвате, убийствата, един след друг, няма да ги дебна по един по един. This is my turf. I can outrun any man I know here. But a little bear told me you're quite good. Care to prove it? Бене. Романия Хасъл. I watched you run across the rooftops. I'm convinced that you can beat my record. Още 28 минут, 4 минути. Еба. Какъв пезан беше тия? Селените не ми е позволено да са тук горе. Там аз не трябва да селени, моите момче. Смятли си, че съм на мисия в момента мога да ти светя масло?
that hoću ti minuti već sam minuo. Nothing not threat. Samo možda mi kada mi kazva ću sam ebati pić. Da neko nam je presledat šibani gardove. Kada ne sam da malo volenom života. Но бързо му бягваме. Малко ще се откаже да ме преследва. Ай, къде е следващо? А, ти състезанието е бати нещо. То ме разкара тук за зарен хайвер през целия град, братче. Добре, не съм заминал почти. Това можеш ли да е по-близо много друго? Девет остават. О, факт, трябваше да взема коня. Това е сложен, пред мен. Следващите 8 да се дени с конче. Яздача как карнет на кон. Той е яздане на кон. А, вие можете ли да карате конея? Струва ми се, че не можете. А, има още един битъп ивент и още едно състезание. Това доколко си спомням беше само с кон. Добре, ще направим още един Assassination Contract. Так сме с времето на клипа. Добре сме. За сега още един Assassination Contract. Защото все пак е сутрин и усещам, че след малко ще трябва хора да се разтоваря. Да разтоваря напрежението, нали? Ого, 11 000 биота. Много добре. Не се упаричам с... вече, нали? Аре бе, брато! Аре качи се, моето момче! Млад си още, какво правиш? Още не си удърте, още има енергия в тебе. И жалъчно заемане. Добре, ми ако трябва да правим. Dead on arrival. Girolamo Riario is attempting to send an agent to the Pope. Make sure the agent never leaves the city. Някакъв агент трябва да бъде убит. А къде е? Пасиона е вътре в града. Разбира се, че е вътре. Ще го убиеме, перерурару. Тука пореги няма изгъзисти в Assassin's Creed 1, не мога да влезеш в градове, защото има гардва. Портите, помните ли? Трябваше да влизам с монаси. А, у, 3-то, 5-то, 6-то, 7-то, 8-то, 9-то, 11-то, 15-то, 47-то. Ммм, 47-то е много яко. Йес. Събуди. Нещо не ме кефи колко много такива. Ох! Абе, сериозли! Айро мири. Добре, не го видях къде е. Добре, аре лата да се биеме поне като мъже. Нали? Като мъже! Като мъже! По покривите на Ренесансова Италия. Не ме стреляй с този лук! Добре, ти си нечестен. Окей, аре махи се, махи се. Да, той ще бяга, разбира се. Dead man!
Yes, baby. Sigdik! Sigdik! Бягай отсю! Бягай, бягай! Какво ще се ляха? Добре, в момента напрежението е много голямо. Не е само от играта. Просто скачай, бъди безразсъден! О, шит! No, that's not good. That's no, really not good. Your luck will run out. Quick feet will be the first one. Добре, мама и падони, надявам се този епизод да ви е харесал. Аз отивам да се разтовара, че малко продължавам следващия епизод. Благодаря ви за гледането и реакцията през вас. Минай.